Здравейте, уважаеми зрители! Започва следобед с Българска свободна телевизия. Аз съм Елена Пенчукова. Вижте кои са първите ни гости днес. Те са Сдружение за антични реконструкции, учредено през 2016 година в София. Една от малкото български групи за исторически възстановки, фокусирани изцяло върху късната античност. Те проучват, адаптират и пресъздават епизоди и събития от живота на римляните и варварските племена, обитавали нашите земи. Те са любители на античната история с разнообразни професии, умения и интереси, насочени към ежедневния живот и цивилни ритуали, военно дело, игри, облекла и екипировка, характерни за късната античност. Вече са натрупали зад гърба си богат опит в популяризирането на античното културно-историческо наследство, като организатори, съорганизатори и участници в редица събития, презентации, демонстрации и фестивали в България и Европа. Император Константин Велики често е казвал: „Сердика е моят Рим“. Да видим какво ще ни разкажат днес нашите гости. Представяме ви Сдружение Mos Maiorum Ulpia Сердице. Владимир Попов и Любомир Цанков са при нас. Здравейте, господа, и добре дошли. Добре заварили. Много автентични изглеждате. Всъщност това е целта на историческата реконструкция, т.е. хобито, което така ни на сърце от доста години. Абсолютно точно и адекватно пресъздаване на бит, екипировка, нрави на древните. Затова всъщност аз съм облечен с така класическата сенаторска туника и тога. Представлявам един вид цвета на римското общество, т.е. богат заможен патриций, който да се дава в Сената. Докато Любомир е облечен малко по-различно. Фактически при него дрехите са от по-късна античност, 4-5 век, когато самите римляни вече попиват доста от културата на племената, с които взаимодействат варварските племена. Вероятно и поради захлаждане, всъщност стила на дрехи се променя. Виждате, за разлика от мен, Любо носи туника с дълги ръкави и панталони, което по принцип в класическия Рим е било признак на варварство, но в късната античност е напълно допустимо. Античен фестивал „Сердика е моя дом“ ще се проведе на 21 и 22 септември в столицата. За нашите зрители, кажете къде ще се проведе събитието? Всъщност идеята да се проведе това събитие точно където се намира от центъра на Сердика. Сега всъщност това са, както знаете, експонираните останки от античния град пред ЦУМ или Античния културно-комуникационен комплекс Сердика, който се стопанисва от Рим София музея на история на София. И другата локация е Западна порта. Също преди 2 години тя беше експонирана доста удачно. Тя всъщност е до католическата църква Свети Йосиф. Тези 2 локации ги избрахме именно за да може да пресъздадем пълно нашата програма, като в Античния културно-комуникационен комплекс там по-скоро ще са цивилните ритуали, работилниците и занаятчиите, т.е. хората, които така са с по-заинтересовани от промоции, демонстрация на изкуство, могат да се ориентират там. Тези, които искат по-динамична, по-бойна част, могат да се ориентират към Западната порта, където всъщност и теренът позволява провеждането на различни демонстрации, гладиаторски игри, битки и така нататък. Любомир, какво ще имат възможност да видят и да научат хората на фестивала, който сте организирали? Подготвили сме много разнообразна програма от ранния период на Римската империя, от късния период, от важни събития от късната античност, като се започне от важни битки и се стигне до известния Сердикийски събор. Много разнообразна програма, която ще имат възможност да видят посетителите. От колко часа започва събитието? Фактически в събота първо е откриването от 10:30, след това решихме да направим с действието на Столична община, разбира се, един малък парад по пешеходните улици
Витошка и там от Алабин до театъра Иван Вазов и оттам обратно. Това ще направим лек кръг. Фактически от 12 часа ще стартират събитията на Западна порта и пред Античен културно-комуникационен комплекс, като ще започнем с по-ранната история на града, т.е. основаването на Сердика, даването на ранг колония, т.е. град със собствено управление и имаш право да се че монети по времето на император Траян. На Западна порта пък ще стартираме с пресъздаването на покоряването на Тракия от римляните, т.е. как римската цивилизация стъпва по тези земи. След това ще продължим пак паралелно с демонстрация на легионни построения, с антични занятия. След обед ще има и възстановка на римски процес в комплекса. На Западна порта ще продължим с късна античност. Най-вече битки, демонстрации, гладиаторски боеве също, като сме поканили за тази цели групи от Европа, т.е. от Унгария, от Австрия, от Естония и Румъния. Около 140 реконструктора и занайчии ще се съберем през този ден, за да потопим зрителите и публиката, която също надявам се активно да участва в един от минал период. Тъй като, в крайна сметка, целта на това хоби е едно пътешествие във времето и освен развлекателно и образователно. Тоест, наистина да покажем как са живели древните хора. Много голяма и много сериозна организация. Колко време ви отне? Различно време, защото подготовката на всеки от екипировките, от сценките изисква солидно изследване, четене, изследване на източниците, стенописи, архиви и се налага доста време да се отделя. Вие сте историк. По образование съм историк, по професия съм IT. Съчетавате различни дейности. Абсолютно, и да. Разбираемо, предвид, че по образование сте историк, така да проявявате голям интерес. Но при вас, Владимир, вие сте фармацевт. Откъде е тази любов към историята? Още от преди 20 години така започнах по-любителски да чета за античната история, да изучавам. Накрая пък си казах, че не е никак лошо да започна да я пресъздавам. Както казах, хобито историческа реконструкция е доста популярно по света, а вече и у нас. Има групи по света с 20-30 годишна история, като точно това е целта да се докоснеш до историята, пресъздавайки я. Така че постепенно, някъде преди около 11 години, започнах вече да участвам в исторически реконструкции. Мога да кажа, че съм един от първите хора в България, които се занимават с антични исторически реконструкции. С времето интересът ми се разви, членувах в няколко групи, но накрая реших да основа и мое сдружение, поради факта, че малко или много предпочитам да правя нещата както трябва. Тоест, аз съм перфекционист. Затова, естествено, привлякох през тези години, освен Люба, и доста много талантливи хора, които откликнаха така на моите идеи. Вече сме едно доста сплотено сдружение с отговорни членове, които пресъздават различни аспекти. Дали ще екипировка на готски войници или пък на късни римляни, или пък дори пресъздаването на свещенически обряди от късната античност. Тоест хора с различни направления в сдружението, които действат в пълен синхрон с това, което правим, а именно наистина адекватно и качествено представяне пред публиката на късната античност. Но това е интересно време по тези земи, когато, както знаете, доста императори си от този регион произхождат. Константин, както всъщност и мотото на фестивала, е обичал да казва Сердика е моят Рим. Тук се е провел и Сердикийския събор, за който спомена Любо. Тук най-вероятно издаден е едикта на толерантността на император Галерий, т.е. едиктът, който спира гоненията срещу християните. Откъде са кадрите, които виждаме в момента? Тези кадри са от Никополис Ад Иструм, един фестивал, който правим вече 4 години, т.е. един традиционен фестивал. До село Никюб, до Велико Търново фактически. Знаете, там е на открито целият комплекс, градът е почти непокътнат и това ни пренася напълно в онази епоха. Проявяват ли интерес хората към античната история на България? Как да кажа, по принцип напоследък да, но знаете, по определени идеологически съображения дълго време античната история беше пренебрегвана, античните паметници бяха системно унищожавани и заличавани, с цел да дойде светлото бъдеще, което не дойде.
Но като цяло за по-голямата част от българите все още античността е някаква екзотика. Те не се асоциират с древното наследство на тези земи. За разлика от Италия, Гърция, Турция, Египет, които преекспонират и печелят от културен туризъм, България на този етап още не се е научила да печели от античната си история. Наистина много хора казват, че това е някаква чужда история за нас, защо се занимавате с това, какъв е смисъла. В крайна сметка, античната история е нашата визитка за европейска принадлежност, защото европейците се идентифицират с гръко-римската цивилизация. Тоест, ако искаме да се впишем в така общността на европейските народи, е време да почнем да обръщаме повече внимание, да не сме толкова тесногради, че един вид това е чужда история и така нататък. Това е историята на нашите земи и тук най-дълго всъщност тази цивилизация е процъфтявала. Така че няма никакъв, не би трябвало да има никакви задръжки, проблеми, да кажем, предразсъдъци, тази история да бъде популяризирана. Тя трябва да бъде популяризирана, за да научат европейците, че ние сме бели хора. На теория е така, но на практика вие споделихте, напоследък хората започват да се интересуват. Какви са причините според вас? Причините са много. Едната причина са европроектите, които тръгнаха така именно с цел на популяризиране на културно-историческото наследство по тези земи. Другата причина е може би наистина, че малко и много бавно българското общество става по-европейско. Също Столична община, благодарение на нея всъщност бяха експонирани и добре, да кажем, социализирани тези обекти, като античния културно-комуникационен център и Западна порта. Тоест, нали, напоследък предполагам, че те също са решили, че София може да печели не само като икономически център, но като център за културно-исторически туризъм. И тук всъщност съвпаднаха така нашата идея и може би тяхната политика, като ние миналата година спечелихме един проект към дирекция култура, по който всъщност правим този фестивал. Заедно, разбира се, с музея на София, който също ни помогна да предостави тези територии. Така че всъщност в момента града, да кажем, е заинтересован от популяризиране на античното ни минало, което е много добре, защото, както знаете, има градове в страната, които въпреки, че имат богато антично минало, някак си въобще го неглижират. Няма да цитирам градовете, да не се почувстват така съответните им жители засегнати, но това го наблюдавам доста места из България. Но тук, за щастие, това е първият античен фестивал, с който ще се проведе в София, т.е. ние правим така един вид безпрецедентен фестивал. Поставяте, може би, едно много добро начало, което вярвам, че с годините ще се превърне в традиция. Да. Би било полезно, особено за подрастващите, за да са запознати с истинската история на нашата страна. Абсолютно, да бъде представена по един такъв увлекателен и интерактивен начин, защото едно е да четеш, друго е да гледаш изображение, третия е да пипнеш реплика, точно реплика на даден античен предмет. Или пък дори да ти направят римска прическа, или пък да се опиташ да направиш на гранчарското колело, да кажем, керамика от това време. Има достатъчно, както казах, всеки утре и други ден ще намери нещо за себе си. Нещо, което може би ще го докосне до античността и може би ще култивира в него едно по-позитивно и по-отговорно отношение към античните паметници, защото, за съжаление, когато е новото време, доста от тях бяха разграбени, по една или друга причина, доста градове бяха и гробници бяха унищожени, но да се надяваме, че това ще е нашия малък принос за популяризиране и внушаване на някаква любов и отговорност към древността. Любомир, какви са вашите наблюдения? Проявяват ли интерес децата към възстановките, които сте правили до този момент? Специално децата проявяват много голям интерес. Зависи как е поднесено. За тях те не се интересуват толкова от класическата история или от как се случват събитията. Те много се впечатляват от битките, от лъскавите доспехи, от звука на оръжията, въобще от повече екшен, когато има, и това много ги впечатлява. Също и много са им интересни и римските игри, които доста напоследък ги въвеждаме. Задават ли въпроси, вълнуват ли се, искат ли по някакъв начин да участват? Като всяко дете, те са любопитни, задават въпроси по свой начин и се стараем да отговорим по възможно най-добрият начин, за да задоволим тяхното любопитство.
и да зародим интерес към античната история. Дали сте мислили в посока по някакъв начин да бъдат вкарани в училищата такива възстановки, поне веднъж в месеца, за да се роди тази любов към историята от децата, тъй като сухата теория не може да ги грабне, така както ако дори станат част от една възстановка? Всъщност ние направихме нещо по-добро с Регионалния исторически музей на София. Преди броени дни на 17 септември открихме официално информационно-образователен център към този антично-културен комуникационен комплекс. Там, освен подземната експозиция, която представя римските къщи и находките от обекта, има експозиционна зала, в която са първо тя е оборудвана като, да кажем, римско жилищно помещение с реплика на мозайка и така да го кажем, тапети в античен стил. Тоест, когато влезете вътре, вие все се пренасяте в интериора на римска къща. Там също са изложени реплики на въоръжение, реплики на антични предмети, а и самите деца от 5 до 15 години, заедно с хората от музея могат да изучават как се прави мозайка или да разучат римски настолни игри. Тоест в бъдеще този център ще стане един вид място, където децата да се докосват от античността още и може би така ще се култивира отношението им към историята. Поздравления, поздравления за това, което сте направили, изключително важно. Благодарим на Музея за доверието най-вече, защото те ни възложиха да направим целият проект. Да, за младите хора е от голямо значение. А защо? Не само за младите хора, за всеки един от нас е важно да познава историята в дълбочина, живота, обичаите на нашите предци. Абсолютно. Всъщност това е името на Сдружението на латински Мос Майорум Улпио Сердице, заветът на предците от Сердика, което е един вид кодекс на определено поведение, което са имали римляните, добродетелите, които са им били внушавани. Затова избрах такова нестандартно име, което малко затруднява понякога хората, но в крайна сметка е запомнящо се. Със сигурност. Какво е вашето послание към зрителите ни? Какво бихте им казали, за да отделят от времето си и да дойдат на огромното събитие, което сте организирали идния уикенд? В крайна сметка, ако имат интерес към историята, ако искат да видят нещо различно от примерно пореден холивудски филм, където нещата са доста театрализирани и извъртяни, ако искат наистина да се подпетват античността, да извършат едно пътешествие във времето, нека заповядат с децата, гарантираме, че ще им бъде интересно. Любомир, вашето послание? Моето послание е, че ще кажа една често срещана фраза: един човек, който не познава историята си или народ, няма бъдеще. В случая да дойдат и да се запознаят с истинската история, истинската антична история, такава каквато е била. Вие така помагате на хората, за това на вас кой ви помогна да проявите жив интерес към нашата история на времето, когато това се случи? На времето, колкото и така смешно да звучи, компютърните игри ме запалиха и най-вече стратегическите игри ме запалиха по антична история. Имаше тогава... Компютърните игри? Да. Колко интересна взаимовръзка, да. По принцип съм доста любознателен, съответно реших да науча повече за древните царства, на които съответно преигравах и така нататък. И започнах постепенно да чета, първо да кажем научно-популярни романи, после минах на сериозна литература, изследвания, накрая вече археологически статии чета, защото примерно като търся да пресъздам някакъв предмет, ми трябва източник, който е малко или много специализиран. Тоест, интересът ми прерасна от, да кажем, любопитен, чисто, грубо казано, академичен, макар че образованието е фармацевтично, но пък тук намесих и професията си, защото пресъздавам също и антична медицина и фармация, т.е. професията ми помогна и за хобито ми. Също доста интересен дял, демонстрация на антична медицина, която, за съжаление, утре няма да мога да направя, поради факта, че съм организатор и
съм натоварен с много други дейности. Може би на следващия Да. фестивал вече ще Надявам се. можете да включите и Именно. това. И да кажем още веднъж часа, мястото и дните, в които ще се случи събитието за хората, които са се включили по-късно в нашия разговор. Дните са 21 и 22 септември, всъщност утре и други ден. Мястото е античен културно-комуникационен комплекс Сердика и Западна порта. Фестивалът е Сердика е моят Рим от 12 до 6. Заповядайте в събота и от 11 до 2 в неделя. Забравяйте заедно да изживеем това пътешествие във времето. Поне един от двата дни да отделим на историята. Благодаря ви много за вашето гостуване. Пожелавам ви успех и да продължавате да правите толкова полезни неща за всички нас, които би трябвало да се гордеем, че сме българи. Но ние можем да се гордеем, че сме такива, само ако познаваме историята си. Историята е учителка на живота. Благодаря ви още веднъж.